аз съм Шарло Хекс и както казах в вчерашния клип, ще направя анбоксинг на едно нещо. Тъй ще направя анбоксинг ето на тези слушалки, които са Airfortech Bloody G501. Те са по-големият брат на Airfortech Bloody 500 просто. Те са ми подарък от един приятел, име Наско, който живее в нашия град и той реши да ми ги подари. Искам много да му благодаря за това, което направи. Сега ще направя анбоксинга. Помежду другото не сме се виждали от доста дълго време. Първо, нали, преди да отворим кутията, всичко друго може ето така просто да се видят. Тук си има отлепещо, нали, и се вижда горе-долу какво има в кутията. Тук пише разни простоти. Отзадне на гърба на кутията може да видим различните модове, които могат да бъдат превключвани от устройството на слушалките и някои други неща за слушалките, които, нали, защото те са гейминг слушалки. Тук, нали, за патрони, за оръжия, за стъпки. Помежду другото, слушалките идват с 7.1 Surround Sound, което е изключително полезно в FPS игрите. Сега да ги отворим, само че тук е с лепещо. В момент, че аз нямам ногти, малко трудно. Така. Тук по 100 лепенки са сложили просто, нямам думи. И така остана ето тази последната. Тя е най-лесна, просто отстрани беше малко подгънато и затова. Това вадиме. И ето така. И тук в кутията гледам, че има разни други простоти. В момента да ги извадя. Това тук не се вади. И така, значи кутията става празна. Това тук какво е? И аз не знам какво е. Това е някакъв setup guide. Тук има как се инсталира, нали, защото си има софтуер. Ето го и линка за софтуера, нали. Всеки, който си купи такива слушалки или мишка там, или клавиатура на Airfortech Bloody, би трябвало да идват с този софтуер. Тук няма какво да показвам повече книжката, то също го имаше и върху кутията на слушалките. Сега да дигнем ето това. И ето ги и слушалките. Момент да видя само къде се вадят тези неща. Това трябва да мине отдолу. Или не. Отдолу има някакво, аз не знам какво е това. Ето така. И сега много шибано са ги направили ето тук да се вади. Да, малко гадно сега. Виждате, кабелът е доста дълъг, мисля, че беше 1,5 м, ако не и повече. В момент сега само да го извадя. Добре. Тук някакво се оплете, виждате какво е някакво. Добре, доста гадно са ги сложили, не знам защо така. Очаквах да бъде по-лесно, но някакво много гадно са сложили кутията. И тази простия, която са добавили долу, само усложнява нещата. Ето ги слушалките, нали. Отстрани би трябвало да имаше диодчета, ама нещо липсват. Тук отстрани може, нали, да си оправят слушалките, да ви бъдат по-дълги, нали. Тук има хубав донапрен, който ви пази меко на главата. Баст им е много хубав и плътен и добре се изолира от околната среда и почти нищо не може да чувате. Виждате микрофона, той, нали, може да се вади по този начин. Това е макса, нали. И може да се прибира. Аз когато снимам, нали, ще си бъде прибран, няма смисъл просто да го вадя. Това е устройството на слушалките. Тук виждате различните модове. Има 3 мода, които могат да бъдат сменени от тук. 7.1 мода, 2.0 мода и гейминг мода. Това тук, нали, се натиска и то, нали, когато са включени в компютъра вече, това се свети в различни цветове и се превключват различните някакви там за филми, за музики, такива други модове някакви. Това тук е за микрофона, когато е на 0, микрофона е мютнат и когато е на 1, вече си е включен и тук вече се превключва силата на слушалките. Нали? Те са изключително силни. И това е от частта, която мога да ви покажа
за слушалките. Сега ще преминем на компютъра и там ще може да чуете как се чувам с другия микрофон. И така, ето че вече сме на компютъра, надявам се, нали, да се чувам по-добре с новите слушалки и с новия микрофон като цяло. Ето тук си изтеглих, нали, софтуерата, просто пишете в Google Bloody, нали, и от тук влизате в официалния сайт на Bloody и който има, нали, просто дава на support и download. И тук според това, нали, какъв хардуер сте закупили на Bloody, нали, момент, че не го цъкнах, софтуер. И, нали, който има клавиатура си сваля ето това нещо, който има, нали, слушалки ето това нещо, това тук и аз не знам какво е. И това тук не знам какво, това е за мишката, да, това нас не ни интересува, защото няма такива неща. Ето го софтуера, нали, инсталирал съм го, помежду другото, преди, когато, нали, ви казах за диодите, те светят само когато са мущати в компютъра, това сега го забелязахме като го включихме, нали, преди не знаех, че така трябваше направо да направихме анбоксинга до компютъра, но няма значение. Ето го и софтуера, нали, тук може да си направите различни настройки на различните модове, това е 7.1 Surround, него няма да го пипаме и гейма няма да го пипаме. Единственото, което съм пипал е тук за музиката. Тук има, нали, настройки на микрофона и в момента се чувам нормално, нали, и виждате на какво ниво е настроен микрофонът, нали, мога да си настроя, нали, микрофона да говоря като чудовище, сега ще го приложа това нещо, да ме как се чувам, да пробваме. Проба, как се чувам? Не знам, сигурно съм чудовище. Камбичес! Да. Освен това може и на пате, не съм сигурен сега дали се чувам на Драко, но все пак да пробвам и на пате. Господи, в момента чувате кучето как ским. После ще видим как се чува, нали? Това тук е на мъжта, няма да го правим, защото съм си мъжта. Видим как е като жена. Думали по-гейско. Говори ли така, не знам. Добре да видим. Сега би трябвало да се чувам нормално, ако преди това нещо, нали, е станало. Диодчетата светят ето по този начин, нали, абсолютно също е като това тук как е показано. И това беше всичко, този анбоксинг и ревюто на слушалките. Надявам се да сте го харесали и, нали, ако и вас ви харесва как се чува и качеството, нали, може вие да си ги закупите. Това беше от клипа, надявам се ревюто да ви хареса, ако така, моля ви харесате клипа, оставете по един коментар и се абонирайте за моят канал. За тези, които не знаят, има и друг канал, където всеки ден качваме на GTA 5, линк към него е в описанието и борите чак с мен да се видим в следващия клип. Чао!